някои кръгове са разделени на четвъртини. Избери всички верни отговори. Добре, разделена четвъртини означава, че трябва да е разделена на 4 равни части. Защото четвъртина е една от 4-те равни части. И така всички кръгове са разделени на 4 части. Но не всички са разделени на 4 равни части. Например, този кръг е разделен на 4 части. Но тази част точно тук е по-голяма от тази част тук. И е по-голяма от тази част тук. Значи това не са 4 равни части. Но тези три кръга горе сякаш са разделени на 4 равни части. Изглежда, че всички 4 части са равни. Всички 4 части са равни. Тогава всички кръгове тук горе са разделени на четвъртини. А този не е, затова няма да щракна върху него. Нека продължим. Това е забавно. Кои квадрати са разделени на четвъртини? Избери всички верни отговори. Добре, същата идея. Трябва да имаме разделени на 4 равни части. И така, всички квадрати са разделени на 4 части. 1, 2, 3, 4. Но не всички са разделени на 4 равни части. Например, този квадрат тук, тази част, този малък триъгълник е доста по-малък от тази част. Значи това не са равни части. Но в другите три случая имаме по 4 равни части. Всички тези триъгълници, на които е разделен първия квадрат, всички те са еднакви. Всички те имат една и съща площ. Тогава те са 4 равни части. Всички тези по-малки квадрати, всички те имат равни площи. Тогава това са 4 равни части. И накрая всички тези 4 правоъгълника имат еднаква големина. Всички те имат равни площи. Тогава това са 4 равни части. Нека продължим. Много ми е забавно. Добре, кои кръгове са разделени на третини? За да разделиш на третини, трябва да разделиш на 3 равни части. И така, този кръг е разделен на 4 равни части. Значи е разделен на четвъртини. Значи това не са третини. Този е разделен на 3 части, но те не са равни. Точно тази част тук е по-малка от тази част тук. Този кръг е разделен на 3 части и те всички са равни. Тази част има същата площ като тази. И тази има същата площ като тази. Значи се отбележа тази. Този има 3 части, но те не са равни както при този. Тази част е доста по-малка от тази част. Тогава само този кръг е разделен на третини. Кои кръгове са разделени на третини? Същата идея. Този е разделен на четвъртини. Това не са равни части, не са равни части. Този е разделен на третини. Нека направим още един пример. Кои правоъгълници са разделени на четвъртини? Запомни, четвъртини означава 4 равни части. Тези приличат на 4 равни части. Това са 2 равни части. Този е разделен на половини, не на четвъртини. Това са 4 равни части. Този е разделен на 6 равни части. Това са равни части, но не са четвъртини. 6 равни части. Значи този тук е разделен на шестини. И така, двата правоъгълника, разделени на четвъртини, са този и този. 4 равни части.